Евроком представя колумбийския сериен филм «Привилегирования клас». С участието на Сусана Торес, Мартин Бехарано, Сандра Риес, Наренда Рианани, Таня Робледо, Джон Марио Ривера, Алехандро Буэнавентура, Хуан Анхел, Маргалида Кастро, Луис Алберто Гарсия, Марта Лилиана Руис, Херардо Калеро, Ана Мария Мартин. Сценарист Серхио Оталора Монтенегро. Режисьор Родриго Триана. 9-ти епизод. Моля вашите документи, госпожице. Какви документи? Личната ви карта, например. Ами, вижте, забравила съм я вкъщи. На колко сте години? На 18. Извинете, госпожице, но вие дори не сте на 17. А непълнолетните след 12 часа трябва да са си вкъщи. Затова бъдете така добра да дойдете с мен. Слушайте, тя не лъже. Наистина е на 18 години. Откъде да знам, господине? Аз изпълнявам заповедите на шефа, така че тя ще дойде с мен. Отдръпнете се. Ще минете само през трупа ми. Вижте, младежо, не усложнявайте нещата, отдръпнете се, ако обичате. Тя ще трябва да дойде с мен. Как така? Не, един момент. Ако я отведете, ще трябва да вземете и мен, защото аз съм на 18 години, също съм без документи. Какво ще кажете? Аз също. И аз. И аз. Също и аз. Чудесно! Ще завършим веселбата в център за работа с малолетни. Там има място за всички. Моля, последвайте ме. Добре, ще продължим купона в центъра за малолетни. Да вървим! Андрес е най-готиният тип на света. Видя ли как застана пред полицая и ме защити? Беше чудесен, даже се изненадах. Какво ли правят сега? Не е това, което правим ние. Ама че досада. При това всички сме 18 годишни. Кой ли ще дойде да ни прибере? Предполагам, че бащата на Мария Хосе. Слушай, като спомена Мария Хосе, днес ти се представи като супергерой. Жалко, че не съм при нея. Щяхме да изкараме един роман в затвора. Ставаш за герой на някое любовно филмче. И как да те наричам? Корин Телядо или как? Добре, да видим кой е на ход. Да свършвам. Момчета, елате с мен, ако обичате. Страшният съд. Как само се оплашихме? Това не е шега работа, Мануела. Какво искаше? Да покажеш колко си смела ли? Господин, ето ви личната карта на дъщеря ми. Тя е на 18. Казах му, но не ми повярва. Спокойно, ще уредя всичко. Доктор Рикалте, разбирам ви, но ние просто изпълняваме заповеди. Господине, вече можем ли да отведем децата? Сега ще дойде координаторката на програмата за работа с малолетни. Ще ви каже какво да правите. Но как така? Тези младежи са навършили 18 и мястото им не е тук. Извинете, господине, заповедите са си заповеди. Успокой се, само ще усложниш нещата. Спокойно, аз ще уредя всичко. Да, аз знам, но в тази страна всичко е наопаки и това ме вбесява. Като че ли така ще разрешат проблема с нашата сигурност. Какво му е на баща ми? Случило му се нещо много неприятно в работата, той ще ти каже. Видя ли в какво ни забърка, видя ли? Сега кой знае кога ще се появи тази госпожа и кога ще ви пуснат? А ние ще си губим времето, като че ли си нямаме работа. Спокойно, Едуардо, ще почакаме малко координаторката на програмата и ще оправим нещата. Държа всичко под контрол. Какво му е на баща ти, Мануела? Да не са му присъдили мозък от Алберто Рикалте? Не знам, нямам представа, но е много странен. Виж, Мария Хосе, измъкнала си се от къщи веднага, щом ние сме излезли. И докъде ще стигнеш така? До някой изправителен дом? Сега само това ми липсваше, снимката ти да се появи по вестниците. За втори път правиш такива неща зад гърба ни. Постъпваш много лекомислено, скъпа.
Нали знаеш, че всяка лоша постъпка се наказва? Не един момент. Искам да изясним нещата. Първия път Андрес трябваше да измисля някаква злополука, за да мога да изляза. А този път се наложи да се измъкна тайно, за да се видя с приятелите си. Не мога да продължа да живея затворена между тези 4 стени. Но и двата пъти се изложи на сериозни опасности, скъпа. Ако ни слушаше Мария Хосе, никога нямаше да ти се случи нищо. Да, разбира се. Щях да живея затворена тук, без да мога да отида дори до ъгъла. Едуардо, накараме да се почувствам ужасно. Сякаш не съм нищо за теб. Какво ти е? Изхвърлиха ме от агенцията. Какво? Това, което чуваш. Изхвърлиха ме като мръсно куче. Посветих им 10 години от живота си. Цялата си енергия. Спечелихме 2 награди, които нито една друга агенция в страната не беше печелила. И при първата грешка, която допуснах, Фернандо ме предаде. Не мога да повярвам, да ти беше лицето на тази агенция. Не, Фернандо е поведал. Как може да постъпи така с теб? Това е животът. Когато баща ти влезе в този бизнес, Фернандо беше почти разорен. Прие баща ти като герой, като спасител. Сега тази агенция е една от най-добрите. Да не повярваш. Най-много ме заболя от начина, по който го направих. Вярно е, допуснах грешка. Забравих една сметка. Но аз казах на Фернандо, че съм много зет. Пътувах до Кали, ходих до щатите. Казах му, че съм затрупан от работа. Но това е най-лошото несправедливо нещо, което чувам през живота си. Знаеш ли, едно хлапе почти на твоите години започна да интриганства, защото искаше да вземе мястото ми. Разбира се, той ще вложи много пари в този бизнес, горе-долу толкова, колкото агенцията загуби. Онова хлапе, което казваш, че е почти на годините на Мануела, е 35 годишно. Едуардо, какво мислиш да правиш? Не знам. За сега не искам да чувам нито дума за реклама, за началници или нещо подобно. Нашата връзка е много странна, нали? Разправи, караници, затвор. Знаеш ли, майка ми и баща ми сякаш са променени. Невъзможно е това, което се е случило, да не ги е накарало да се замислят. Да, видя ли баща ти как се държа в затвора? Направо ме изненада. Най-странен беше Едуардо. Този господин си позволи да смъмни Мануела пред всички. Напуши ме такъв смях. Сякаш си бяха разменили ролите с баща ми. Да, наистина беше странна нощ. Знаеш ли, много ми липсваше. Разбира се, няма да ти простят за това, което ми каза, когато ти дадох писалката. Да ти призная ли нещо? Писалката много ми хареса. Но исках да те подразни, защото се държа малко глупаво. Знам ли и аз? Не. Пак ли започваш да ме дразниш? Не, напротив, сега ми харесваш. Изглеждаш като секс-бомба. Наистина ли няма да ядеш нещо друго? Не. Не ми се яде. Не мога да го отворя. Не мога. Много ме яд. Не е справедливо. Не е справедливо да изгоняте и така от работа един талантлив и прекрасен човек, какъвто е баща ми. Ако го беше видял, ядосан, съсипан, бедничкият. Не знам как са могли да направят това. Да изхвърлят един човек, който е посветил на това предприятие повече от 10 години от живота си. Той не е ли подал някаква молба, не е ли говорил с директора, не е ли направил нещо? Не знам. Работата е тъм, че той не иска и да чуе за тази работа. Виж, реакцията на баща ти е нормална. Не знам какво ще я да направя, ако ме изхвърлят от работа просто така. Веднъж изхвърлиха майка ми от един супермаркет и щеше да умре. Ако знаеше само как се чувствам, когато го видя така, не мога да го понеса. Никога ли не му се е случвало нещо подобно другаде? В друго предприятие? Не.
Никога. Никога не са го унижавали така. Никога не са показвали такова незачитане. А баща ми е много горд. И не може да го понесе, разбираш ли? Добре, стига вече, горе главата. Няма да обявиш гладна стачка заради това, което е станало с баща ти, нали? Обадиха ми се от Ерик Мюзик. Изглежда искат да направят запис с мен. Братче, ако това стане, ще е голям успех. Така ли, честито? Жените ще си падат по теб, защото обичат богатите и известни мъже. Вече знаеш защо Валентина толкова ме харесва, нали? Ама че глупчо. Харесваш ми по други причини. Здрасти. Какво ще правиш след часовете? Ще репетирам, разбира се. Да, добре, само че аз исках да купя някакъв подарък на Мария Хосе, но не знам. Да отидем в някой търговски център, там ще решиш. Така ли? Ще ти помогна. Аз мисля, че вече не можем да държим детето затворено. Глупаво е. Ако не тя, то приятелите й я потикват да не ни слуша. И в края на краищата винаги прави каквото си иска. Да, как се промениха времената. Ако Карлота, макар и за минута, се осмелеше да противоречи на баща ми, той щеше да я затвори в манастир. Ти не би направил така с Мария Хосе, нали? Разбира се, че не. Но никак не ми е приятно Мария Хосе да си мисли, че ни е победила с неподчинението си. Алберто, съмняваш ли се в нея? Мислиш ли, че ако престанем да й забраняваме някои неща, ще се превърне в леко момиче, в развратница? Не знам. Не знам. Светът толкова се е променил, че не го разбирам. Във всеки случай за мен Мария Хосе е едва на 18 години. Още е много млада и всеки може да я излъже. Знаеш ли, аз пък вярвам в нея. Ти може и да не вярваш, но тя винаги казва истината. Никога не съм си мислила, че днешната младеж ще е толкова трудна. Спомняш ли си, когато Мария Хосе се роди? Колко крехка беше. И с големи очи. Как лети времето. Знаеш ли, мисля, че ще е най-добре да я оставим да живее както тя казва. Предпочитам хиляди пъти да знам къде е и с кого пред страха, който преживяхме последния път. 2 часа през нощта и никаква представа къде е. Мария Хосе е все още много млада и податлива на всякакво влияние, добро или лошо. Трябва да си признаем, че се страхуваме момиченцето ни да не порасне и да престане да мисли както ние искаме. Не може да сме такива егоисти, Алберто. Постоянно благодаря на Господ, че ми е дал само едно дете. Ако бяха 2, щях да се побъркам. Виж сутиените. Сутиени глупости. Този червеният. Какво ще кажеш? Става. Не, какво става? Не сте наред. Представи си Мария Хосе докарана с това. Колко е сладък Андрес. Никога не бих повярвала, че ще тръгне да купува подаръци на Мария Хосе. Дали не е влюбен? Глупчо, разбира се. Хуан Камило, ти никога не си ми подарявал дрехи. Любов моя, тези дни ще ти подаря кълна си. Ужасен си. Онзи магазин на върха. Много е готин. Вижте как ми се струват. Жестоки са. Ще видиш, че ще й харесат. Така ли? Дано, защото добре се изразих. Добре, и какво? Ако ни харесат, ще си платим. И то с лихвите. Върховно. Сигурна съм, че ще й харесат. Хуан Камило, кога ще дойдем да караме кънки? Не, Валентина, аз не мога да карам. Скъсвам се да падам. Ами тогава си купи кънки с помощни колелца. Много смешно. А ти обичаш ли да караш? Да. Отдавна не съм карал кънки, но като хлапе бях доста добър. Много. Ще дойдем ли утре? Да, когато поискаш. Супер! Правиш ли разни фигури? Каквото поискаш, може да опитаме. Ще дойдеш ли с нас? Не, благодаря, не мога. Нещата не са толкова страшни, скъпи. Не е настъпил краят на света. Получих покана за работа в Чили на конгреса на МОД, така че не се безпокой за парите, а имаме и влогове. Нали знаеш? Ти винаги правиш нещата добре, нали? Лесно е да говориш така, когато всичко ти е наред. Но не омаловажавай проблема. Той съществува и вината за това е моя.
Слушай, никога не съм ти го казвала, но мразя да се правиш на жертва. Сякаш си единственият човек допуснал грешка на този свят. Жертва? Точно така. Дали мислиш, че трябва да се радвам за това, че са ме изхвърлили от една агенция, която съм създал? Че ме е предал един от най-добрите ми приятели и че един хлапак е спечелил битката срещу мен? Работата е там, че приемаш всичко много трагично. Не ми харесва тона, с който ми говориш. Като че ли съм някакво малко момче, което се нуждае от помощта ти. Добре, ако го чувстваш така, проблемът си е твой. Не мога да повярвам на ушите си. Ти не се намесвай. Ще се намесвам, татко, защото съм ти дъщеря и никога не съм ти виждала такъв и ме боли. Мануела, не искам да слушам думи като несправедливост, протест. Сега не ми до тези работи. Не. Той не узнавай, мамо, не мога да го разбера. Не мога. Хайде, успокой се, много си разстроен и утре е ден. Ще видиш, че след по-малко от седмица всичко ще е наред. Целият ми талант, саможертвите ми, времето, което посветих на тази агенция, всичко за нищо. Виж какво намерих в парк. Отвори да видиш. Убийци? Жестоки са. Знаеш ли, толкова съм щастлива. Никога не съм изпитвала това, което изпитвам сега. Ами нали знаеш, че аз съм неотразим? И самонадеян. Слушай, не закъсняваш ли за вкъщи? Вече е 7 часа. Ще ме убият. Ще те придружа, малката. Не ме е страх. Само ме отекчава конското, което ще ми четат. Какво ти е? Да не си болен? Не. Не мога да заспя. В главата ми се въртят какви ли не мисли. Агенцията, нещата, които ми казваха, аплодисментите, потупванията по рамото. Аз бях кралят. Не ми се сърди, но трябва да мислиш за бъдещето. Права си, мисли и за това. Но не мога да разбера защо някои хора са толкова фалшиви, цинични. Ти имаш много приятели, обади им се. Обади се дори на Фернандо. Даваш ли си сметка какво искаш от мен? Не виждам нищо лошо в това. Няма да се обадя на Фернандо да го моля да ме върне в чудесната си агенция. Как може да искаш подобна глупост? Защо да е глупост? Не виждам нищо лошо в това да говориш с хората. Ако той беше действал почтенно, законно, да. Но той бе нелоялен с мен, не разбираш ли? Едуардо, вземаш всичко много при сърце. Приличаш на младеж, който за пръв път загубва работата си. Няма да се моля на никого за нищо. Не искам да знам нищо за тези хора, нито за каквото и да е. Говориш, сякаш си някой неудачник, а ти си в най-добрите години за кариерата си, Едуардо. Съвземи се. Не можеш да постъпваш като 20 годишен младеж. Ти си зрял мъж. Не може да зарежеш всичко. Разбира се, трябва да постъпвам като теб, да съм съвършен като теб, нали? Всичко съвършено, всичко точно, подредено на мястото си, нали? Никога не си ми казвал това. Как така? Знаеш ли, някога това ми харесваше от теб, но сега го мразя. Караме да се чувствам зле. Виж, ако някой е педантичен, строг, вманячен, нещата да се правят добре, това си ти. Защото обичам да върша добре работата си, а не за да показвам на другите, че имам отличен по всичко. Слушай, не искам заради това, че си в криза да се обиждаме и нараняваме. Ще поговорим друг път, сега едва през нощта. Мария. Не е лесно да загубиш почва под краката си на 45 години. Здрасти, готов ли си за днес? Както кажеш. Непрекъснато бях в рани от кънките. Милата ми майка ми слагаше седетен крем, за да не останат грозни белези. Тогава сигурно караш много добре. Голяма съм майсторка. Ще те науча на една тайна. Здрасти. Здравей. Какво става? Кога ще репетираме? Ами не знам, ако не си щупя нещо докато карам кънки, ще ти се обадя. Сериозно? Не знам, брат ми, струва ми се глупово да репетираме с обикновена и с електрическа китара. Хуан Камило свири божествено.
Няма да свиря. Ще чакам този гений да слезе от кънките и да размисли по-добре всичко. Как си? Баща ми ужасява. Като че ли не му харесва, че майка ми работи и нещата й вървят добре. Професионална ревност. Не знам. Във всеки случай се чувствам все по-зле. Нещата се влошават всеки изминат ден. Снощи ги чух да се карат и цяла нощ не можах да мигна. Днес съм като замаяна. Всичко това ми е познато. Добре, но баща ти не може да се разстройва толкова заради една работа. Все ще намери нещо. Веднага ще му дам работа при мен. Кажи му да мине да си поговорим. Аз говоря сериозно. Добре, да не прави драма от това. Не знаеш колко боли, когато майката и баща ти постоянно се карат. Обиждат се, нараняват се. Ти не знаеш какво да правиш. Непрекъснато ли ще ми натякваш, че не съм преживял раздяла като твоята? Не го казваш всичко това толкова безразлично. Не се опитваш да разбереш другите. Валентина, тези дни много мислих за теб. Сега наистина знам какво чувстваш. За теб е по-лошо, защото си свикнала да живееш в едно почти съвършено семейство, където никога не се карат. Ако си помислиш, ти и аз трябва да започнем да се упражняваме. Сега ми кажи нещо много обидно, а аз ще ти отговоря. Да видим, завърти се. Едно завъртане, готово. Кракът ми. Какво ти става? Не се смей. Хайде, хайде. Отново, полека, полека. Падна много хубаво. Ако можеше да си видиш физиономията, Да започнем отново. но бавно. Полека. Добре? Мадам, Колко мило. хайде. Внимавай! Винаги ли си толкова весела? Днес съм доволна. Ужасно обичам да карам кънки. Но на Хуан Камило не му харесва. Вече има с кого да караш. Много ми харесва идеята. Удоволствие. Ужасно обичам шоколадов сладолед. Мога да изям 10 наведнъж. Внимавай, защото ще надебелееш и ще е много жалко. Глупчо. Кога ще записваш плочи? Не знам. Обещаха да ми се обадят другата седмица. Не те ли е страх? Ще ти е първата. Това е истинско предизвикателство. Да пея без наркотици, направих го веднъж и се заклех да го правя винаги да пея така. И защо ги опита? От глупост. Опитах на един купон и ми хареса. Нещо повече, разбрах, че мога да се чувствам много год, като смръкна веднъж, после още веднъж и бях готов. И се пристрасти? Разбира се, правих го все по-често. Знаеш ли, мисля, че е много хубаво, че се сприятелихме. Бях те виждала с Хуан Камило, но за мен ти беше един непознат. И на мен е много приятно. Отдавна не бях прекарвал така добре да ям сладолет и да разговарям с такава красавица. Имаш ли братя или сестри? И имам по-голяма сестра, живее в Англия. Често си пишем и е много щастлива, като разбра, че съм оставил наркотиците. Аз нямам брат, нито сестра. Виждам майка си от време на време и ако не беше Хуан Камило, щях да съм съвсем сама. Вече няма да си сама. Вече има с кого да караш кънки и да се возиш на мотор, когато поискаш. Имаш мотор ли? Да? Ела. Паркиране е тук наблизо, докато му взема номер и уредя всичко. Върховна е. Не е честно. Защо да не е честно? Това е състезание, давай! Паднах. Бързо на мотора. Завой. Не, Ернесто, не е честно. Давай, ти можеш да ми скараш от пистата. Не, Ернесто, без да ме блъскаш с лакти. Какво правиш? Видя ли излезе от пистата? Да, но си струваше. Голяма си откачалка. Мошеник, не е така. Чуваш ли? Ама че си. Следващия път ще те победя.
Не, почакай. Играем си с огъня. Знаеш ли, от 2 години съм сам. Защото не мога да намеря някой, който да ми хареса. Но днес беше различно. В теб открих едно весело момиче, с което можем да се забавляваме и което би направило човек щастлив. Никога не са ми казвали това. Нито Хуан Камило. Знаеш ли, мисля, че съм голяма глупачка. Трябва да ти призная, че преди днешния ден те мислих за малко глупава. Но не е така, ти си върхът. Виж. Бие много силно. Да, за теб. Прекрасно е. Не, Ернесто. Виж, ти ми харесваш. Но между нас стои Хуан Камило. Адски ми харесваш. Ернесто, разчувстваме. Хайде да си вървим. Божечко, защо ли те поканих да караме кънки? Не виждам нищо лошо в това Мария Хосе да има връзка с Андрес. Това момче я боготвори. Видя ли какви обици подарил? Прекрасни са, сигурно са много скъпи. Той е момче от заможно семейство. Има дори кола. Говориш така, защото не видя Мария Хосе с разкопчена блуза и този Андрес в настъпление. Като си спомня, само ме побива тръпки. Този Андрес не й подхожда. При първа възможност се възползва от нея. Аз съм напълно убедена, че Мария Хосе е девствена и непорочна. И не приема секса като играчка. Подсказва ми го майчината интуиция. Алберто. Не знам. Не разбирам. Защо трябва да се признаваме за победени? Изцяло съм убеден, че дадохме на Мария Хосе подходящо възпитание, така че не разбирам защо трябва да отстъпваме. Боже мой, продължаваш да държиш на твоето. Не мислиш ли, че се случиха много неща, за да продължим да се държим по същия начин? Трябва да й даваме по-голяма свобода. Трябва да я оставим да решава сама. Трябва да имаме доверие. Доверие? Помниш ли, Карлота? Всеки път, когато баща ми научаваше, че някое момче я охажва, ме караше да я придружавам навсякъде. Така ли? И какво постигнахте с това? Единственото, което баща ти и ти успяхте да направите, бе да прогоните всичките и кандидати и тя да остане стара мома. Това ли искаш за дъщеря си? Да остане стара мома? И с огорчение да мисли за това, което е можела да бъде. Не, откъде ти хрумна? Освен това, искам да стана дядо. Хайде, Мануела, стига вече с тази физиономия или ще ти доведа мариачи, за да те развеселят? Идеята ти е добра, те поне са забавни. Така е. Аз не ги понасям, по-добре да слушам танго. Баща ми понякога го прихваща, пуска си гърдел и започва така да вие, че го чуват в цялата сграда. Ти пък какво я предлагаш? За Мануела е нещо от рода на ако народът е единен, никой не ще го победи. Не, съвсем не. Но си падам по болерата. Не мога да си представя, че слушаш подобен буклук. Да, харесва ми това. Това, дето го пее жестокото татенце Луис Мигел. Като говорим за всичко това, защо не направим един купон? Да, наистина, супер. Може да ме повдигне духа. Да го направим у нас. Готово, казвайте кога. Ти къде заряза, Валентина? Каза, че отива на кънки с Ернесто. Ама тези канкьори в почивките, а? Стига вече, престани. Престани да ме кодошиш. Тя знае какво прави. Ало? Здравей, Маурисио. Да, на телефона на ощетения представител на славния свят на рекламата. Как си? Какво ново? Да, помниш ли проповедите ми за рекламата в университет? Казвах, че е отровата на капитализма. Да, трябваше да продължа да мисля също. Какво? Да подготвя рекламната кампания на кмета ли? Разбира се, че съм готов. Да, разбира се. Тогава ще чакам да ми се обадиш. Моля? 6 часа. За Париж? Не, завиждам ти. Нуждая се точно от такова пътуване. Добре, Маурисио. Чао, ще чакам да ми се обадиш. И как прекара с Ернесто? Добре. Добре, сигурно сте правили много неща, защото вече минава 7:30. Карахме кънки. Какво друго да правим? Ами не знам, за това те питам. А ти какво прави? Не ми казвай, че сте карали кънки. Сигурно сте говорили и други неща. Ама, че си любопитен. Да, ти си измъкваш. Винаги ми казваш какво си правила. Какво ти става днес? Какво ми става? Нищо. Какво да ми става?
Говорихме се от глупости, разбра ли? Добре, а липсвах ли ти? Никога не си ми задавал този въпрос. Ами днес ти го задавам, какво има? Голям си досадник. Нали се разбрахме, че всеки ще живее живота си? Мисля, че да работя за кмета е нещо много хубаво. Истинско предизвикателство. И то в такъв съсипан град. Много се радвам, Едуардо. Мисля, че това е една добра възможност. Само, че да не всичко излезе добре и този Маурисио не ти вържи някоя танекия. Звучи много обнадеждаващо. Познаваме се. Не исках да кажа това, но да си призная, този Маурисио не ми харесва. Ами, той говори странно. То на английски, то на испански. Това няма значение. Важното е, че предложи нещо много добро на баща ти. Не се ли обажда? Не. Каза ми, че ще звънне в 6 сутринта, а вече почти 7. Ще му се обадя аз. Добро утро. Добро утро, закъсняваш. Не, имам време. Видя ли, не ме поздрави. Ало? Съжалявам, че звъня по това време. Маурисио, дали е там? Моля? Да, разбирам. Благодаря ви. Какво ти казах? Маурисио е заминал по-рано. Оставил е съобщение за мен. Кметът е наел една агенция за връзки с обществеността. Казах ти добро утро. И не ми отговори. Не видя ли, че говорих по телефона? Да, видях. Добре, тръгвам. Чао. Няма ли да закусиш? Не съм гладна. Татко, трябват ми пари. Как така? Похарчи ли ги вече? Да, но миналият месец похарчих по-малко. Виж какво бъди така добра да харчиш по-разумно. Гледам, че всеки ден ходиш в това заведение. Прибираш се късно и сигурно черпиш наляво и надясно. Мануела, вземи пари от чантата ни, щом се прави проблем от това. Вие не разбирате ли в какво положение се намираме? Разбираме, но няма защо да се държиш така с нея. Знаеш много добре, че тя не е безотговорна с парите. Да, разбира се. Само, че се държи като клесено момиченце. Слушай, татко, мъчно ми е за теб, но аз не съм виновна, че са те уволнили от работа, така че не си го изкарвай на мен. Чао. Валентина, уморена ли си? Не. Сигурно с нощи сте правили много неща, защото Валентина не поиска да ми разкаже нищо. Ами да. Покарахме малко кънки, ядохме сладолед, побъбрихме. Беше год. Какво ти е? Нищо. Отиваме ли в час? Не си глупчо. Мануела, утре ще правим ли купон или не? Не знам. Днес се скарах с баща си. Представяш ли си, започна да ми натяква за парите, които ми дава. Веднъж майка ми направи същото и вдигнах такъв скандал, че повече не каза нищо. Хайде, Мануела, ако направим купончето, нещата може би ще се оправят. Мануела, моля ти се, толкова ми се ходи. Не мисля, че ще те пусна да дойдеш. След това, което стана миналия път. Грешиш. Ела да ме вземеш утре в 8 вечерта и ще видиш, че нямам проблем. Работата се оправя. Тогава какво, ще поиграем ли малко? Хайде! Не, аз не искам, много съм уморен. Почакайте, и аз ще играя. Вземи ми сакото, ако обичаш. Андрес? Изведи ми шнолата, моля те. По-бързо. С нощи не можах да спя. Спомнях си как се целувахме и колко красива беше. Много ми липсваш. Добър вечер на всички. Как си, Андресито? Радвам се да те видя. Здравей, тръгваме ли? Един момент. Как така тръгвате? Не си ни казала нищо. Събираме се в къщата на Мануела, защото родителите имат някакви проблеми и тя е много тъжна. Мария Хосе, знаеш, че преди да направиш нещо, трябва да ни поискаш разрешение. Тук не можеш да влизаш и излизаш като в някакъв хотел. Татко, не говори така.
Алберто, остави децата да излязат. Няма да закъсняваш, нали, скъпа? Не, ще е съвсем малка сбирка. Малка сбирка. Не искам и да си спомням за това. Ще я доведа в един час, обещавам. Моля те да удържиш на думата си. И внимавай. А ти, Мария Хосе, знай, че ти вярвам. Няма да ме разочароваш, нали? Спокойно, татко, знам какво правя. Бог да ви благослови. Чао. Всичко хубаво. Последно, какво стана с Хуан Камило? Нищо. Нещо се е скапал, не пожела да дойде. А Ернесто? Добре де. Какво да гледаш? Има ли нещо между вас двамата? Спокойно, не вярвам да е Том Круз. Здрасти. Не беше той. Здравей. На бас, че между тези двамата има нещо. Какъв си подозрителен. Има за какво? Валентина не може да направи това на Хуан Камило. Ще е върхът. Къде са вашите? В стаята си. Баща ми си е все същият. Направо е непоносим. Ако нещата продължат така, не знам какво ще правя. Имам чувството, че съм влязла в чужда къща. Не се тревожи, тези конфликти в крайна сметка сплотяват семейството. Така ли мислиш? Не чувствам се много странно. Всичко ми изглежда мрачно, черно. Ще пусна този компакт диск на Валентина. Сигурно е алтернативен рок. Мануела, засили музиката, моля те, обожавам Нирвана. Изглежда, че Валентина вече започна с глупостите си. Това, маца, е наистина опасно. Може да завърти главата на когото си поиска. Не е вярно. Работата е там, че мъжете са много глупави. Знаеш ли, покажи им това и те полудяват. Човек може да ги върти на пръста си. Мануела, не си ли даваш сметка, че вече няколко нощи не мога да спим? Прекаляваш. Тогава какво искаш, татко? Какво? Да кажа на всички да си вървят ли, да ги изгоня като... Не, продължавайте да се веселите. Тя не прави нищо лошо. Слушай, ти ме злепоставяш пред Мануела и пред всичките приятели. Струва ми се, че ти се държиш невъзпитано. Чудесно. Вие не се интересувате от това как се чувствам. Все ви едно какво става в тази къща. Не знам какво правя тук. Татко, знаеш ли, станал си много неотстъпчив. Неотстъпчив, значи. Очаквах да чуя нещо подобно. Съгласна съм с Мануела. Мария Елена, най-добре е ние да си вървим. Не, аз ще се махна от тази къща. Не знам какво да ви кажа. Мануела, какво стана? Не знам. Не разбирам, защо баща ми крещи като луд. Искам да се махна от тук. Не говори така, баща ти е много готин. Пази го. Мария Хосе не ми се сърди, но Едуардо все повече ми заприличва на един конгресмен, когото познавам. Para no volver, el tren de la mañana llega ya sin él, es solo un corazón con alma de metal, en esa niebla gris que envuelve la ciudad, su banco está vacío, Marco sigue en mí, le siento respirar, pienso que sigue aquí, ni la distancia enorme puede dividir dos corazones sin solo latir. Quizás si tú piensas en mí, si a nadie